Средногорие медия беше сигнализирана от жители на село Смолско за зачестилите набези срещу имуществото им. Според разказите на жители на селото, в последните години кражбите са се увеличили значително. Битовата престъпност разбуни духовете в село Смолско. Затова наш екип е тук, за да чуе от жителите какъв е проблема и от какво се притесняват. Притеснението на хората се увеличило в последните месец-два, когато посегателствата върху къщи и вили в Смолско, освен че са зачестили, а и са станали по-сериозни. Проблема е национален, но дойде така реда и на Смолско. Другите села, които слушаме и виждаме по телевизия на други места, ги съжалявахме, но изглежда мечката почва да играе и у съседа. Така че тук за един период от около година и нещо има над 80 разбити къщи, които не са разкрити. А 15 са онези, за които вие съобщихте в вашата медия за последните месец-два. Официално ни обявиха от полицията, дойдоха и кмета също обяви, че са задържани извършителите. Но там реда е такъв, държат ги 24 часа и ги пускат. Сигналите на хората са приети в районното управление на полицията, но хората се притесняват от това, че няма да има положителни резултати. Повод за техните притеснения е фактът, че арестуваните са освободени безнаказано и има опасност от последващи набези. В петък си дойдох от София и в понеделник забелязах, че вратата тук е разбита. Идвам си от градината, вратата е разбита и тогава отидох при кмета, казах му и той извика полиция. След половин час дойде полицията. Даже не имаше половин час, около 20 минути, дойде полицията и тук един комшия вика, понеже са приятели с сина, вика, мотора тук ли? Вика, бе, нема го, аз не съм забелязал за мотора. И разказваме тук пред полицията какво е бил, случая какъв е. И това е толкова. Главното негодувание на жителите на селото е липсата на достатъчно информация и комуникация между тях и органите на реда. Вижте какво разказват хората за техния проблем. Ние искаме гласност. Полицията не ни информира. Тя не информира и по цялата страна, но районно управление Пирдоп подава малко и оскъдна информация. Ето за тези кражби, за които вие съобщихте, аз в бюлетина официалния на областна дирекция на МВР в София не намерих нито един ред. Значи на тях не им се казва. Или смятат, че това са дребни неща. Че на човека са му откраднали един казан или нещо там друго. Даде дребни, ама като се натрупат на всички, а и дребното не е дребно за отделния гражданин. Така че, гласност. Притеснението на хората е забележимо. Те се притесняват да говорят, но са готови да съдействат на полицията за предотвратяването на бъдещи набези срещу техни домове и вили. Това, което знаете, си го говорите. Говорете го явно. И тук го говорете, и на улицата го говорете. Нека има обществена нетърпимост към тези изродчета. Те са наши, разбира се, на нашето общество са. Ние сме си виновни за тях, но не можем да ги крием и не бива да ги укриваме. Екипът на медията разговаря и с някои от потърпевшите. Какво се случва напоследък? Какво ви притеснява? Какви са тези кражби, за които говорите? Кражби има и лошото е, че не могат да се хванат. Некои казват хвана ги, има нищо не са хванали. Щом като няма резултат. Вие потърпевш ли сте? Не съм. Ами ние живеем в София и ни съобщиха, че ни са разбили къщата, всички врати отворени. Децата ни дойдоха и 2 дни правиха брави, вътре разбъркали всичко по къщата. А долу в мазето бяхме си скрили казана. Те го намерили, вземали го, 2 котли имаше там. И щетите бяха всички врати, средства все пак и време. От полицията какво направиха? Полицията, те децата бяха, нищо не са направили. Вие сте потърпевш от кражбите, разкажете. Външната врата, счупена бравата и вляли вътре. И едно стъкло, така толчува джамчето, през него влезат,
вземат една кирка и щупат вратата на къщата горе, на етажа. Тя секретна беше, така изкривили и вляли. Жителите на Смолско апелират към предоставяне на повече информация от страна на полицията и съдействие. Те не желаят да се стига до по-сериозни постъпки, но не изключват и такива. Когато се закъснее с мерки при обществено напрежение и обществени проблеми, нещата излизат от контрол. И ние затова бием тъпа на сега да не стигнем до там. Защото после трудно можеш да овладееш положението, когато някой си извади брадвата и го засече, че влиза и го така погали с брадвата. Средногорие медия се свърза с органите на реда и потърси тяхната официална позиция. Има обещание, че такава ще бъде предоставена на медията. Развитие по темата очаквайте в следващите дни.